Баба Марта бързала, мартенички вързала, мурави зелени, бели и червени. Първо на гората да листат листата и да дойдат всичките щъркелите птичките. Първия певец, косър хубавец. После на градините да цъфтят георгините и латинки алени и божури шарени. Ябълки да зреят, круши да жълтеят. А пък на дечицата вързана ръчицата. Мартенички чудни с ресни червени, да са ранобудни, да растат за смени.